Време е да оставиш ограничаващите убеждения, истории, навици, перспектива и да стъпиш в твоя призив и да последваш този призив, който усещаш в сърцето си в момента, тази визия, тази мечта и да осъзнаеш, че потенциала, който имаш, потенциала, който ние всички имаме, е безкраен. И това, което ни ограбва от този потенциал, отново са тези ограничаващи убеждения, тези програми, които са насъдени в нас, тази идентичност, която не ни служи, тази перспектива, която ни кара да виждаме себе си по този малък начин, да не смеем да мислим по по-голям начин, да преследваме всъщност тези мечти, това, което усещаме, че наистина желаем да преживеем, това, което усещаме, че е предназначено за нас, това, което усещаме, че иска да се прояви чрез нас, това, което носим в сърцето си. Сега е момента да оставиш всичко това, да осъзнаеш, че този свят се нуждае от това да стъпиш в твоя потенциал, да стъпиш в тази визия, да стъпиш в тази мечта. И да покажеш с примера си какво е възможно. И да поведеш други хора, да бъдеш лидер, да бъдеш лидерка на твоето семейство, на твоите приятели, на непознати, на хора, които може би дори никога няма да срещнеш в твоя живот. В крайна сметка не знаем какво влияние оказваме на хората около нас. Така че моментът е настъпил за теб да спреш да го играеш на дребно, да спреш да се примиряваш, да спреш да свиваш твоите мечти, твоята визия заради отново тези ограничения, които са насъдени в теб, заради миналото, заради това, което виждаш и преживяваш в момента. Нищо от това не е важно. Важно е какво избираш да преживееш, как избираш да виждаш себе си тук и сега, в този настоящ момент. И до каква степен успяваш да трансформираш своя ум, да трансформираш нивото си на осъзнаване, да спреш да чакаш нещо да се промени във външния свят, за да повярваш, за да почувстваш магията, за да почувстваш радостта, за да почувстваш признателността, за да почувстваш този мир, който съществува тук и сега и е достъпен за всички нас, но отново програмирани сме да вярваме, че трябва нещо да се случи, трябва да получа колата, трябва да получа еди какво си, за да се чувствам по този начин. Не, ти можеш да се почувстваш по този начин, можеш да си позволиш да се почувстваш и да се чувстваш по какъвто начин си пожелаеш, тук и сега. Можеш да се свържеш с чудото, което представлява този момент, което крие абсолютно всичко, което желаеш. Всичко, което желаеш, вече е на твое разположение. Вече е част от твоето съзнание, което е единственото, което съществува. Този физически свят не е нищо друго, освен проекция на твоето съзнание. И отново, когато оставиш привидностите, илюзиите, свържеш се с този настоящ момент, свържеш се с това напътствие, с тази магия, с твоята истинска, висша същност, божествена същност, това, което си в същността си, и последваш този призив и си позволиш да бъдеш това, което желаеш, този крайен резултат, тази твоя версия, тук и сега. Тогава отново можеш да бъдеш примера, можеш да бъдеш лидера, можеш да споделиш твоите дарове, таланти, можеш да повлияеш на този свят, на хората и на света като цяло, да бъдеш промяната, която си дошъл, която си дошла да бъдеш, която искаш да видиш в този свят. И разбира се, всичко започва с това. Да поведеш себе си, да започнеш да се водиш отново от тази висша перспектива, от твоето вътрешно напътствие, от твоята интуиция. Да култивираш тези съзидателни
навици, мисли, убеждения, практики. И да откриеш отново, както казах, мира, спокойствието, насладата, тук и сега. Да оставиш програмите, които ти казват, че трябва да страдаш, че трябва да полагаш тежък труд. Което, разбира се, не означава, че не трябва да имаш дисциплината да следваш тези практики, да предприемаш тези стъпки, за които си вдъхновен, за които си вдъхновена. Да предприемаш тези действия, които знаеш, че е твоята версия, която вече има това влияние, която вече преживява тази визия. Изпълнява всеки ден. И това е нещо, което ще те отличи от всички останали в момента. Да култивираш тази дисциплина. Да осъзнаеш, че да, не е нужно да страдаш, не е нужно да се тревожиш, не е нужно да оставаш в това състояние, където преживяваш липса и се откъсваш от тези състояния, които са твои порождено право, изобилието и любовта, щастието, всичко, което желаеш да преживеем, всичко, което всички ние желаем да преживеем. Но в същото време от теб се изисква да развиеш тази дисциплина в момента. Да предприемаш тези действия, които знаеш, че трябва да предприемаш всеки ден, които те карат да се чувстваш добре, които те карат да се чувстваш горда със себе си, които знаеш, че те придвижват към тази визия, към тази мечта. И отново, когато култивираш тази вяра и продължаваш да се движиш и издигаш по този начин нивото си на осъзнаване, тогава няма нещо, което може да спре и тогава отново можеш да бъдеш примера, можеш да водиш други хора. Разбира се, не става въпрос за това. Става въпрос наистина да откриеш това напътствие в себе си, да поведеш себе си. Отново, да имаш тази дисциплина, да правиш това, което знаеш, че се изисква от теб. Отново, може да бъдат тези малки практики, заснемането на видеото, медитацията, каквото и да е за теб, към каквото и да си извикана в момента. Когато култивираш тази дневна рутина и следваш тези практики и имаш тази дисциплина, това наистина създава това чувство, че си на прав път, че правиш това, което се изисква от теб. И разбира се, развиваш тази увереност и тази вяра, че можеш и че заслужаваш в крайна сметка да имаш влиянието, да имаш изобилието, да имаш всичко, което желаеш, материалните блага. В момента, в който се почувстваш, че заслужаваш, което е следствие отново на това да премахнеш разрушителните навици, да премахнеш отново убежденията, това да се водиш от миналото, от тази стара перспектива, която не ти служи, да смаляваш себе си и стъпиш в тази визия, стъпиш в тази твоя версия и предприемаш тези действия и култивираш тази вяра и култивираш този кураж и тази дисциплина и се превърнеш в тази твоя версия тук и сега, която се наслаждава, която не чака, която не отлага, която предприема тези действия, която следва своята интуиция и в момента, в който почувства, че трябва да направи дадено действие, да тръгне в дадена посока, да промени нещо, да остави нещо и го прави на мига. И отново култивираш това чувство и знание, че заслужаваш да преживееш тази визия, тази мечта. Тогава отново няма нещо, което да те спре. И това е нещо, което ще се прояви чрез теб. Просто защото е нещо, което вече е твое. Просто е нещо, което вече преживяваш в твоето съзнание. И просто се изисква от теб да се превърнеш в тази твоя версия. Да се изравниш с тази твоя версия. И съответно да видиш промените, които желаеш да видиш, разбира се, и в твоята реалност. Така че отново най-доброто, което можеш да направиш в момента е да оставиш ограниченията, да преминеш през страха и да последваш това призвание. И да поведеш себе си буквално в тази посока, като се връщаш отново и отново към това вътрешно напътствие. Като се довериш на това чувство, което усещаш в момента в себе си, на твоята интуиция. И не позволиш отново на света, на миналото,
на твоята ситуация, да те контролира. Ами наистина, както се казва и в Библията, мисля, че е да си в този свят, но да не си от този свят, да трансформираш себе си, нивото си на осъзнаване и съответно да промениш абсолютно всичко за теб и да бъдеш светлината, решението, примера в този свят. Така че всичко това е на твое разположение и разбира се, ако чувстваш, че е нещо, с което мога да те подкрепя, можеш в момента да запазиш един разговор с мен, за да ти покажа какво мога да направя за теб. Това от мен. Много позитивна енергия, разбира се. Надявам се, че се грижиш за себе си. Благодаря ти и до скоро.